Започва предаването Натура на телевизия Дартс. Аз съм Снежана Любенова. Здравейте, уважаеми зрители! Днес заедно с екипът ни решихме да спрем вниманието ви в широкоспектърен диапазон. Така да го кажем. Защо ли? Защото в регионът ни се случват много събития, които заслужават да отделим внимание. 140 години от избухване на Кресненско-разложкото въстание отбелязахме на 5 октомври. И още, защо производителите на ябълки в Кюстендилско тази година са притеснени за връщане на инвестициите в насажденията. Предлагаме ви един интересен разговор с фермери от село Шишковци. Всичко това и още интересни новини и събеседници. Гледайте предаването ни сега. При избор на професия често пъти водещо се оказва модерното. Тази учебна година в Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград най-предпочитана е специалност психология. Същевременно обаче в България специалистите с психологическо образование са до голяма степен безработни. Тоест ръста на безработните или процента на безработните завършили психология е много голям, но същевременно това е една от най-търсените специалности. Балансът се търси с това, че трябва да се оцяват най-добрите кандидати в тези специалности, където има традиционно много кандидати и съответно тези, които биват приемани в специалности, където не достига студентите, трябва да покриват някакви минимални критерии, за да могат да завършат вещето. И то, между другото, това са точно тези специалности, където обикновено като си добър в някои от там те наречените точни науки, ти си еднакво добър и в България, и в Съединените щати, и в Оксфорд, и в Кембридж, и навсякъде другаде. При избор на специалност младите хора се влияят от актуални събития в обществото до примера на популярни личности. Че в страната ни няма развит пазар на компетентности. Тоест, когато един младеж завърши висшето си образование, той да намери реализация не благодарение на дипломата, която има, а благодарение на знанията и уменията, които той с това, което той може да прави. Иви Путеманс е студентка от Свободния университет в Брюксел. Тя следва социология и по програма Еразъм ще учи един семестър в университета в Благоевград. Водещо при избора й е било любопитството и към Източна Европа. Когато разглеждах различните програми, видях, че има много предмети, свързани с религията и със съвременната социология. Аз сега ще уча един семестър в България и след следващия семестър ще бъда в моя университет в Брюксел. В моята специалност са задължителни три чужди езика. Аз избрах английски, руски и испански. Преди това съм учила немски. Също така в университета, когато аз почнах, имаше курсове по китайски и японски, на които също се записах. Може би китайски ми хареса най-много. Продължавам да го изучавам. Това в повечето случаи са най-мотивираните студенти, най-добрите студенти, които искат да получат старт в кариерата, искат да придобият знания, опит в чужд университет. Мисля, че на фона на конкуренцията в цяла България се справяме наистина добре. И докторантското училище е един от нашите най-големи приоритети, защото обикновено висшите училища в България се свързват с обучение на бакалаври, поради което те изпитват изключително много трудности заради две основни причини. Това е демографския срив в страната ни и другото е миграцията на младите хора към европейски и други страни. Само че нашия университет като голям класически традиционен университет разработва различни програми, свързани не само с обучението на бакалаври, но и с обучението на докторанти, с магистри. Още повече, че докторантите са онези, които ще заменят нас, т.е. ние чрез докторантите подготвяме нашата бъдеща смяна. В нашия университет се обучава в момента над 400 докторанти. Ние увеличихме обучението на докторантите през последните няколко години в пъти. Радваме се, че от тези около 400 докторанти, около 100 са чужденци от 13 страни. И в момента сме обявили нови 118 места, срока им изтича на 17 октомври, в общо 59 направления. Така че докторантите за нас са нещо изключително важно, тъй като истинското специализирано образование, свързано и с научни изследвания в тази степен. Какви интереси имат
към университета, специално в какви докторски програми искат да се включат? Докторските програми са до голяма степен различни от бакалавърските програми. Там не очакваме масовост. Обикновено за място кандидатстват по 4-5 човека или 2-3 човека, защото те са прекалено специализирани. Например, в областта на правото имаме 6 докторски програми. В областта на философията, където аз преподавам, имаме 4 докторски програми. Така че, в зависимост от интересите на хората, които смятат да правят кариера научна, избират такава, каквато е подходяща за тях. И в университета ние имаме акредитирани 78 докторски програми в около 30 направления. Лесно ли се прави наука в България? Зависи. Удоволствие ли е? Трябва да задавам въпроса така. Удоволствие ли е за учените да правят наука в България? Ако един учен е истински учен, за него винаги е удоволствие, независимо от условията, които му се предлагат. Но ако ме питате институционално дали е лесно да се прави наука, трудно се прави наука. Трудно се прави заради различни фактори, свързани с нашия преход, с недостатъчните пари, които държавата може да си позволи, за да инвестира в научни изследвания, макар че през последните години това силно се увеличи, разбира се. Но когато един човек е амбициозен, когато обича професията си, когато обича науката и знанието, мисля, че сега има много повече възможности, от когато и да било. Така че ние всички работим по много международни проекти, в които има допълнително финансиране, комуникираме с наши колеги от чужбина. Всъщност науката не е нито национална, нито регионална, науката е световна наука. Така че ние имаме тази визия за университета, да го превърнем в част от световната научна система. И тук работим в много направления. Публикуваме в едни от най-престижните списания, които се индексират от двете престижни бази, като Scopus и Web of Science. Участваме в изключително много международни проекти. Регионални, европейски и световни проекти. Имаме сключени договори с над 120 университета по света. Изпращаме студенти и преподаватели, приемаме студенти и преподаватели в нашия университет. Така че нашата визия за университета е именно такава, да развиваме университета към едно такова международно ниво, докато голяма част от други висши училища се стремят да оцеляват. Тоест, нашата идея или мотивация не е свързана с потребността да оцеляваме. Специалности, за които конкуренцията е много голяма, тук в нашия факултет бих дал като пример специалност психология, където винаги традиционно има много кандидати. Има и такива, където така трудно се намират кандидати. И бих казал, в момента това е болката и сяло на системата на висшето образование в България. Погледнато поколенчески, сегашните студенти, тези, които са в момента по на 19-20 годишна възраст, са точно поколението, когато имаше демографски срив в страната. Програмата набира все по-голяма популярност. Разликата в студентите е, че броят им се увеличава. Все повече студенти искат да пътуват и идват при нас. Ние сме привлекателна институция за нашите европейски партньори. Пазара на компетентност не е развит. Тоест, работодателите не търсят конкретни компетентности или поне не го правят заедно с нас. Затова пазара е изключително ирационален в България, според моето мнение, и върху него влияят всевъзможни събития. Например, известни личности, които се появяват в медии с определена професия, това дава върху пазара влияят много и различни фактори и ние през годините сме виждали всевъзможни странни явления. Историята, която ще ви разкажем, е за силата на духа и за 50-годишната Кънка Витова от Кюстендил. Жената е с почти 90% доказана слепота. Това обаче не пречи животът ѝ да бъде вълнуващ и интересен, макар че тя преминава през различни състояния, докато намери онова, което я прави полезна и връща самочувствието ѝ. Наскоро преоткрива себе си в стрелбата с лък. Това е едно предизвикателство за нас, защото да се равняваме по хората, които виждат в нашата, така да се каже, цел в повечето неща за собствено самочувствие, за да докажем, че ние не сме по-долна класа хора или не можещи и не знаещи.
И за мен също беше едно предизвикателство. След първите си опити в стрелбата с лък, Кънка разбира, че това е ново начало за нея. Записва се в клуб по стрелба в родния си Кюстендил и успехите не закъсняват. Вече е шампион от държавен шампионат по стрелба с лък за незрящи. Целта му е лек добър и... Незрящият човек стреля с лък по помощта на тактилна стойка и с помощта на спотър. Тактилната стойка служи да се ориентира, допира се ръката само според височината на човека и да се ориентира по височината на мишената и спотъра му дава посоката, в която да стреля. Ами тази година за първа година станах държавен шампион, се води при нас на федерацията по този спорт. Ами миналата година просто правих повече тренировки. Миналата и тази, нали? След държавното миналата година, където станах шеста, бях шеста, се амбицирах и просто правих повече тренировки. Имахме повече тренировки, сама правих повече тренировки с треньора. И по този начин постигнах и успех. Техниката на стрелеца е много важна. Трябва да усъвършенстваш техниката. И дори ако си усъвършенствал техниката и без, особено за слабо виждащи като мен, и без потър, с помощта на стойката, само можеш да дигнеш лъка и с помощта на стойката, ако тя е регулирана правилно, може да стреляш, въпреки че не виждаш мишената. Най-добрият резултат е от 72, от 90, от 9 стрела 72. Само след ден 50-годишната жена отново ще премери сили в национално състезание по стрелба с лък. Вярва, че и този път ще е сред най-добрите, както и в това, че животът е прекрасен, стига да откриеш красотата му. Овощарите в Кюстендилско се опитват да върнат славата на региона в отглеждане на ябълки. В миналото за този край се е говорило като за райската градина на България, където дърветата са раждали богато. Днес картината е същата. В тази ябълкова градина са успяли да отгледат добри плодове. Дърветата в землището на село Шишковци са отрупани с озрели ябълки. Сортовете в голямата си част са популярни за Кюстендилско. Радостта на овощарите обаче е помрачена от свитият пазар и невъзможността да продадат плодовете си. Тази година е прекомерно ръжбата. Клоните се изпочупиха и проблемът е там, че няма никаква реализация на този плод. По 10 стотинки те ги изкупуват тук дребните и не това. Другото няма как. Всичко се съсипва. Разчитаме се, защото всеки има по 2-3 декара, което ние чакаме нещо все пак да си възвърнем труда, който сме вложили. Това е пръскане, това е кроене, всички тези неща. И изход никой. Никой не ти обръща внимание, никъде нямаме реализация. За черешите все пак идваха и изкупуваха по някакъв начин, но за ябълки нямаме никъде как да ги занесеме. Всеки разчита само нали, сам за себе си, да ги закара някъде, да ги нещо, да търси пазари. Няма едно така, да се каже, днеска в Шишковци си изкупуват ябълките, има качество, първо, второ, трето, кой както иска да нещо да направим нещо. Но кой ще ни организира това? Кой ще ни помогне? Не мога да знам. Държавата, дето казват, абдикирал. Никой не ни обръща внимание. Как ще стане нататъка? А това е расипия, това е плод, който е толкова ценен, пектин, оцет, ябълки, консумация. А някъде страдат за ябълки. В някои райони на България, където няма, обаче няма ли дълновидност, няма политика, няма нищо. Все пак ние ще ги приберем по някакъв начин. Не можем сега да оставим всичко. То е отдолу е, също е, много е паднало. Отдолу не се вижда земя от ябълка. Нещо ще приберем, не можем сега всичко да оставим, но това е разсипие, това е грехота е този плод да се разсипва и да остава и така на дървото, под дървото, а като може да се реализира и да се направи нещо. И трябва да направи
правителството ли, не знам. Пак властта трябва да се заеме и нещо да направи заселените, нещо да направи, защото всички ние тук, които сме, всеки има по няколко декара, всеки разчита на това нещо, с такава любов и всички се грижим за тях и райски градини сме ги направили, но какво от това, като нямаме реализация? Значи труда ни отива на вятъра и е просто грехота това да се разсипва и да се пиле и да нямаме как да го реализираме. За мен причината за това, както аз я виждам, първо, премахнаха руските пазари. Няма вече къде. Второ, нужно е да се направи една борса в Кюстендил. В Пловдив има борса, тук в Кюстендил най-големия производител на ябълки в България и на череши нямаме нищо. До сега над 3 тона сме предали на Кюстендил по 8 и по 10 стотинки. Това е цяла загуба, значи, за нас, понеже ние всички правила спазваме, значи, както агротехническата, както е казано. Сина ми пръцка редовно, съобразява се с това и сега какво става, значи, няма. 3 тона съм дала у граница за ракия. Другите не знам що ще ги правим. Един склад има вкъщи и сме на нула. По цели нощи не можеш да спиеш да мислиш как да ризваш тия ябълки. Просто да ги ризваш. За мене няма власт. Няма нищо. Обещават, нищо не изпълняват. Държавата за мене не е държава вече. Ако бех млад, няма да стоя тук хич. По-добре да бъда слуга на чужд господар, отколкото роб в собствената си страна. Това е, което мога да кажа. Последните години реколтата от ябълки в Кюстендилско е била около 10 000 тона със среден добив от декар до 1 тон и половина. Тази стопанска година овощарите отчитат двойно повече. Някои от тях се заричат, че ще изсекат овощните си градини заради икономически загуби. Тематична изложба в Регионален исторически музей в Благоевград разказва история от преди 140 години. На 5 октомври 1878 година в Пиринска Македония избухва Кресненско-разложкото въстание, чиято цел е освобождаване от турско робство и на тази част от България. Идеята за въстание, което ще освободи Пиринска Македония от поробителя, е подета от будни българи. На 3 октомври 1878 година се създава Комитет Единство в Горна Джумая, начело с Константин Босилков и Арсений Костенцев, чиято цел е подготовка на въстание. Тук в Кресна и в Разлог се дават среща бивши участници в национално-освободителното движение на българския народ. Това са участници в легиите на Раковски, това са сподвижници на Левски, участници в Априлското въстание, опълченци в руско-турската освободителна война. Такива са почти всички войводи на чети по време на въстанието. Това е кръстът на един от ръководителите на Кресненско-разложкото въстание, митрополит Натанаил Охридски. Кресненско-разложкото въстание е потушено, то е удавено в кръв, има много жертви в въстаналите райони. Значи, въстаналите райони са Горно-Джумайския, Разложкия, това е Петричко, Демирхисарско, Серско. Действително, последиците са изключително драматични, най-вече за местното българско население. Постепенно въстанието обхваща и почти всички селища в Разложкия край. Създават се няколко центъра на революционното въстание, освен Банско, където въстанниците се намират под ръководство на братан Маринов от Тетевен. Пиринска Македония е освободена вследствие на Балканската война 1912 година. Тогава и нашия град, като част от Пиринска Македония, освободен за втори път и за окончателно получава своята свобода. 140 години след избухване на Кресненско-разложкото въстание, в Регионалния исторически музей в Благоевград са запазени оръжия, с които въстанниците са се сражавали. Няколко въстанически центъра са обособени в село Баня и Горно Драглище. На 8 ноември 1878 година, след повече от денонощия на сражение, е превзето и село Банско. Идеята за освобождението е подкрепена и от българското духовенство.
В тази витрина виждате показан един изключително ценен предмет. Това е кръста на Димитър Икономов, рибнишкия поп. Този деец участва като войвода на Чета по време на Кресненско-разложкото въстание. Чета, която се сражава в Кършиака, това е областта, която се намира от дясната страна на река Струма. Тук също в съседната витрина виждаме един лекарственик, който е принадлежал също на Димитър Икономов, рибнишкия поп. Той от 1845 година, а пък до него виждате едно печатно издание. Това е исторически роман Будителя, който е издаден през 1937 година от неговия внук Серафим Сърбов. Всички тези материали и всички тези вещи, които са принадлежали на участника в Кресненско-разложкото въстание Димитър Икономов, рибнишкия поп, са подарени на музея през 80-те години на миналия век от родственици на Димитър Икономов, рибнишкия поп, и по-конкретно от господин Христо Динев. Въпреки усилията и стремежите за освобождение, Кресненско-разложкото въстание е удавено в кръв. Последиците са драматични. Поражда се бежанска вълна, която обхваща над 25 000 души, които тръгват да търсят спасение в свободна България. Надяваме се да сме били интересни и времето прекарано с ефирът ни за вас да е било приятно и полезно. Не пропускайте да гледате и повторението утре и в понеделник. Бъдете здрави до следващия път. От мен Снежана Любенова и екипът ми. Довиждане!